Тони, шампионската титла и купата на България по волейбол при жените са това. Да, много блясък в днешното предаване. Абсолютно. Шампионски блясък. И тежът, ако искаш, пробвай. Да пробвам. Мога ли да вдигна? Разбира се. Наистина, тази купа е по-важната. Така, нали така? По-важната ли е? Някой да ми подскаже. По-важната е. По-важната е. Сега ще видиш кой се обажда след малко. Ето така, шампионски мога да я разбера. Висока си, малко маниера. Малко маниера не съм го освоила, но няма значение. Нищо. Ще го освоим и маниерът. Време за волейбол в Добър ден с БНТ2. Колективен спорт номер едно у нас си има своя женски хегемон и това е отборът на Марица, който за трета поредна година триумфира с шампионската титла. Освен това, пловдивският състав завоюва и купата на България, с което оформи втория си златен дубъл в последните 3 години. На какво се дължат успехите и докъде се простират амбициите и мечтите, ще разберем от треньора на отбора Иван Петков и две от състезателките Радосвета Тенева и Жана Тодорова. Добре дошли. Добре дошли, заповядайте в нашото студио. Радвам се да ви посрещна. Здравей! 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 Здравейте! Добър ден. Докупите се застанах обаче, виж. Да, ви докумени. Това е. Да привличат, те имат особено магнетична сила. Защо тази купа е по-важната всъщност? Като човек извън спорта, какво ще ми кажете? Шампионската титла е по-важна, защото ми дава право на участие в евротурнирите до година. Другата не е маловажна, но по-скоро за престиж. А, тя е за престиж. Да. Трудно ли се печелят две такива големи награди? Големи не само на размер, защото те и на размер са големи, но големи в смисъл на стойност. Ами удоволствие най-малкото, че сме ги спечелили. Шампионската е в продължение на цялата година и играем мачове за нея, докато за купата на България в продължение на една седмица и двете са важни за нас и много им се радваме. Тази година сложихме, в смисъл то не е начало, ние от няколко години така участваме в Европа, тази година ние и всяка година имаме градация, тази година играхме 6 мача, играхме също изключително сериозни, може би най-сериозните отбори. Така че видяхме, мериме си постоянно часовниците по различен начин, не само в евротурнирите, а и с контролни матчи, приятелски срещи. Надяваме се до година вече да може да влезем в групите на Шампионска лига. Това ни е целта. Дай Боже, наистина ви го пожелавам от сърце. Желая ви един хубав разговор. Заповядайте. Видяхме двете купи. Наистина са внушителни. Как обаче се става шампион 3 поредни години? Към мен ли е въпрос? Да. Треньорът трябва да знае. Той знае. Трудно е. Не мога да кажа, че е лесно да станеш шампион. Все пак е привилегия за един. И естествено с много труд, с много, как да кажа, последователна работа, не само в една година, а в доста дълъг период от години и сезони. Ние имахме възможност и няколко години преди това пак да ставаме шампион. Играхме доста финали. Но не успяхме, просто трябваше да озреме, да дойде момента да озреме, да създадем отбор, който да бъде наистина конкурентен и да бъде ниво, за да може да печели трофеи. Трудно се става шампион. Трудно и страдано. С това ли печели Марите? С колектив, с опит вече, с обиган състав? Това ли е предимството, което имате? Еми, те са много компоненти. В смисъл, да, основно е нивото на отбора, нивото на състезателките. И наравно с това и колектива вътре, който трябва да бъде създаден. Вярно, във всеки един колектив се работи, в смисъл има трудни моменти, има трудни зранца, но това е ролята и на целия колектив, и на ръководителите, които сме заедно вътре в колектива. Наистина аз в годините, когато израствах като, нали, като треньор, в началото така не отдавах голямо значение на чисто психологически аспект от играта. Като всеки един млад треньор повече залагах на спорта технически. И в годините разбрах, че без да имаш добър колектив и без да имаш отбор, който е готов да бъде отбор, е трудно да се печели. Не е важно да имаш добри състезатели, важно е тези състезатели да играят добър отбор. Да са заедно. Капитанът сигурно също има такава основна роля в това. Ради, как е да си капитан на Марица? Как виждате вие вътре този колектив? Ами, за мен е чест първо да съм капитан на нашия отбор. Колектива наистина е основно и много важно звено и в волейболната игра, и в колективния спорт. Особено, знаете, не е лесно и с 12, 13, 14 жени да се работи. Но нашия треньор успява да ни организира. Добре, отделно, ние наистина сме добър колектив, добра комуникация има помежду ни.
И това определено много ни помага да вървим напред. Ти си един много интересен пример, защото майка ти е един от най-успешните треньори в школата на Марица. Дъщеря ти пък стана шампионка до 12 години, т.е. вие сте три поколения под един покрив и само за волейбол ли се говори там? Как се разбирате? Ами май избягваме да говорим много-много за волейбол вкъщи, защото наистина става прекалено много. Особено и моята дъщеря, да, тя тръгна по моя път, сега имаха и да, спечелиха златните медали. За нея може би е най-трудно, защото тя трябва да се адаптира, иска да винаги да е първа, да ни гони, да ни достига. Иначе забавно е, интересно е, помагаме си, това е добре за нас. Добре, Жана, в България как са нещата? Вие изградихте наистина отбор, който определено доминира. Но конкуренцията ли отстъпва по някакъв начин или наистина вдигнахте нивото по много високо? Ами от една страна ние се стремим да бъдем отбор на европейско ниво и мисля, че ние сме професионалистки и всичко в клуба е по европейски начин, но от друга страна обаче според мен първенството и другите отбори не се развиват както не се развиват добре и лошото е, че всяка година първенството става все по-слабо. Това се дължи на много причини. Може би финансиране е първата. Втората е популяризирането на спорта, в което не е главна цел на, и на федерацията, и на други. Ако общо ниво е така слабо, това може ли да покаже по някакъв начин мечешка услуга на Марица, да кажем конкуренцията като е на по-ниско ниво, развитието на отбора да става по-трудно да подценявате някои мачове? Ами, естествено, това е много голям проблем, когато имаш сериозни амбиции и нямаш конкуренция. Дори за един стезател вътре в отбора, а и както и всъщност нашия отбор, като няма конкуренция в момента, както тази година в първенството. Голям проблем е за амбициите, които имаме в Европа. Значи ние този проблем го решаваме, по-скоро се опитаме да го решаваме с мачове, които играем извън граница, но мачове, които нямат този стезателен характер. Все пак са едни контролни срещи, които дават ни някаква представа, но няма заряда. Може би това ни изигра и голяма, как да кажа, лоша шега или по-скоро имахме мал шанс срещу отбора на Яма Май. Отбор, който играхме равен с равен, който игра финал после за купата на СЕФ. Играхме като равен с равен и не достигна малко, но това малко е точно според мен конкуренцията, която ни ти дава шанс всяка една седмица да се подготвиш, да се готвиш и да изстрадаш един матч, дори да загубиш матч, не е страшно. А ние излизахме всеки един матч, който го печелихме без... Пак казвам, не упреквам никого, не казвам, ти имам страхотен респект към другите отбори и пак казвам, не казвам, че вината е тяхна или ние се поставяме на едно такова високо ниво и да мислим така грандомански, не, напротив. Всячески искаме и всячески се опитваме да дърпаме ситуацията в България, наистина, за да може, както и нашия президент каза, няма шанс сами да излезнем напред, това е невъзможно. Трябва някой да се дърпаме, както миналата година и по-миналата с отбора на Левски. Имахме по-сериозни мачове. Тази година ги нямаше тези мачове. Даже и на купата, където се опитахме, нали, вкараха стезатели отвънка. Отборите се засилиха, но разликата беше пак голяма. Всъщност вие загубихте само един гейм и в редовния сезон и в купата на България, нали така? В редовния, да, в редовния сезон един, в плейофите един и в купата на България един гейм. Но това са нормални неща. Не? Колкото и да не сме го искали, в интерес на истината, но се случва, така че... Но пък най-големият момент, като изключим тези две отличия, които спечелихте, може би бяха и двобоите в Шампионската лига. Наистина, как ги видяхте и вие като треньор и вие като състезателки вътре, все пак играхте срещу един от грандовете на Европа във втория кръг на Шампионска лига? И наистина, самото участие беше добър опит за нас. Опит, който трябва да минеш оттам, за да първо да го почувстваш, второ, за да, ако искаш да изкачваш стълбите нагоре, се минават през такива етапи. Ние в първи момент, нали, така реагирахме по-малко, такъв начин, по който едва ли не съжалявахме, че ще играем с тях, но след това, когато започнаха да наближават мачовете, най-вече по време на мачовете и след мачовете, разбираш, че това е опит, който никъде не е. Трудно можеш да го усетиш и да го придобиеш, ако не участваш в този мач.
И това ще ни дава шанс първо да видим как работят такива отбори, може би от трите най-големи отбора в Европа и света. И ние да по някакъв начин да се равняваме с тях и наистина да се опитаме да работиме като тях. Естествено, че нещата опират и до финансовата страна, но първо трябва да знаеш какво искаш, след това да стремиш да го постигнеш. Ако не го знаеш, не го виждаш, няма как да се случи. Така че тези мачове ни даваха голям опит и мисля, че ще си дадат своето положително отражение в близките години. Ако още не тази. Как е шампионската лига отвътре? И за нас беше наистина голяма емоция да участваме в този турнир. Втори кръг, да, срещу екзашиваши и да излезем на терена срещу толкова медалистки от последната олимпиада най-малкото. Тръпката наистина беше голяма, а мотивацията също. Радваме се, че имахме възможност да играем шампионска лига. Благодарим много наистина на нашето ръководство, че като цяло и това се случва в България. Беше за първи път български отбор участва в шампионска лига. Много, много положителни емоции. Дано за напред има още много такива мачове. То апетитът идва сядането, нали, Жена? Да, според мен стъпка след стъпка, всяка година нещата стават по-добре и се надяваме и до година да влезем в групите на шампионската лига. Наистина усещането е много по-различно. Дори месец преди мача усещаш емоция, която в първенството не можеш да усетиш. Искам да те върна теб малко назад. През 2015 беше част от състава до 20 години, който игра на световно първенство и тогава беше определена за либеро номер 1 на турнира. Да. Какво усещаш да си номер 1 на твоя пост на такава възраст? Ами, в цял свят? Да го опиша. Аз, докато не взех наградата, по време на турнира се води статистика и можеш да следиш дали си първи, дали си втори. Аз виждах, че съм първи и в последния ден някой ми извика просто, че трябва да бъда на церемонията и аз не вярах, докато не ми обявих името и не взех наградата. Да, чак на сутринта усетих вече. Осъзнах какво осъзнах се случва. Даже, да. Тренер на този отбор обаче беше Иван Петков. Да, той беше тренер. Следите ли пътя на всички тези момичета? Да? Съм си била повече стегнала, по-мотивирана. Ами май да. Следите ли пътя на момичетата и как те се развиха за тези две години? Нагоре ли вървят? Да, абсолютно следя всички. Аз съм бил няколко световни първенства и така мога да кажа, че всички момичета, с които съм бил, така ги следя. И с повечето от тях, когато имам възможност, работя. Дали ще бъде в националния отбор и дали в момента в Марица. Аз се опитвам така да работя с тези момичета. А що се касае до изживяването, което попитахте Жана, и аз бях с нея, смисъл, защото награждаването и беше в финала, беше в друг град, не беше там, където ние играхме последния матч. И трябваше да пътуваме 2 часа до там. Нали, и аз и менеджера на отбора бяхме. Да видиш твой състезател, най-малко и българка, пък и тя израснала при нас, при мене. Наистина е невероятно усещането. Даже сега като заговорихте, така ме побиха тръпки, като нещо се върнах аз преди 2 години. Страхотно е, наистина. Много от тези момичета, в момента, които излезнаха с нея, тази седмица, която излезна, в момента играят и те сериозен волейбол. Почват да пробиват, не, че играят една по една. Тук там, защото ги следя, започват епизодично да се появяват в световния волейбол. Така че пътя е ясен. Продължават по пътя. Естествено, така. Той е предначертан и на Жана пътя. Супер. А тази година, освен че сте хегемон в първенството, се получи така, че и отборът на Раковски Димитровград завърши на второ място. А там има май голяма част от вашите състезателки, които се обиграват. Еми, голяма част всичките. Почти всичките, да. Това значи, че сте първи и втори тогава в редовия сезон. Вие май си имате два горе-долу равностойни състава. Трябва да ви кажа, че може би емоцията, която или удовлетворението, което получихме този сезон, нали, изключвам купата от горе от шампионата, е по-скоро класирането на Раковски. Защото нашето класиране всички го очакваха. Аз веднъж го казах, че ако ние не бяхме спечели дубъл, няма по-голяма дума от провал. Аз някой има, ще я кажа, ще бъде за нас. Без да пак казвам, без да подценявам никого. А отбора на Димитровград направи нещо, което за мен е страхотно. Тези момичета играха наистина, особено първи сезон, играха страхотно. Се представиха. И
Малко накрая не издържаха, според мен, но това е нормално. Сега за първа година участват, за първа година тези момичета играят водеща фигура. В смисъл, винаги в момента са били, те бяха и малки и бяха така по-второстепенни в Марица. И това беше и идеята. Там да трупат опит. Те се представиха на едно добро ниво, което тук е момента да ги поздравя. И това беше много удовлетворение, което нашия клуб получи. Естествено с отбора на Раковски. Значи, все пак там водеща фигура, водеща, доминираща фигура е отбора на Раковски. Не, те играят за Раковски. Това, че те са израснали в нашата школа. Може би, как да кажа, то не е случайност, но е една, как да се изразя, съвместна работа с тях, една симбиоза, която там са ние се запознахме с едни страхотни хора, които дават мило и драго за тях, наистина просто са страхотни. И тук е момента и тях да ги поздравя и да продължават по същия начин, да се развиват, а те наистина имат амбиции да правят сериозни неща. И мисля, че са попаднали към направото ориентирали место. Ориентирали са се добре, да. Да. Където трябва. Ради ти беше национална състезателка, направи добра кариера в чужбина. Говорихме, че волейбол в България, поне и женското, пък и мъжкото направление в момента страда от липса на конкуренция или нещо такова. Какви практики видя там, зад граница, които можем тук да пренесем и да направим така, че тази игра наистина се развива, защото това си е спорт номер едно колективен у нас, каквото и да говорим? Да, дълъг опит състезателят имам. Ами, както и Жана по-рано каза, наистина организацията специално в Марица е на европейско ниво на много от отборите, които съм играла. Пример е един и същ целият треньорски колектив, ръководството с максимална мотивация, желание, участие, сме част от този проект, така че от тази гледна точка всичко е наред. Единствено финансирането може би и то на другите отбори, по-малки са, по-неопитни, по-опитни състезатели съответно отиват в чужбина и именно заради финансирането. Ние, благодарение на нашето ръководство, сме имали шанс да останем в България. Това може би е разликата. Нашия опит срещу младостта и не толкова опитността на другите отбори. Жена, вярно ли, че си тренирала бокс? Да. Вярно сега. Какво е общото между бокс и волейбол? Бях на тренировки по бокс. Общото е, че много трябва да се движиш краката и в бокса, и в волейбола. В бокс повече, разбира се. И това ми помогна за движение на игрището, в волейболното игрище. Просто по-бързо движение на кръга. Не е ли опасно бокса? Не, аз не ме удриха мен. Бях се разбрала. Само тя ги удрих. Само аз ги удрих, да. Ти с тази договорка, значи всичко било супер. Ще ми се, преди да попитам за амбициите за следващия сезон, може да помислиш хубаво преди да ги формулираш. Да кажем две думи за националния отбор, събират се за световни квалификации. Шансовете как ги виждате? Аз ли пак? Да. Вижте, да коментираме националния отбор, там си има треньори, нека те да си коментират, нали, не е коректно. Лично аз като треньор, и като знайки качества на момичета, имаме големи шансове. И сме домакини. Нашия отбор има много сериозни състезателки. Състезателки, които играят на световно ниво и които могат да бият всеки един отбор. Това категорично казвам. Повечето от тях съм работил в този набор, който бяхме на световно първенство и станахме четвърти. Които в момента си така в една възраст, която най-добрата възраст може би. И те първи предстоят няколко години на така добри години за тях. Сега е момента. Аз от няколко години винаги казвам, че сега е момента, сега е момента, но той не идва. Но мисля, че тези момичета са сериозни и пай Боже, тази година до година. Ако успеем да влезем, макар че няколко години изпускаме шанс да влезем в първа група на Гран-при, това е разковничето за мен. Национална отбора играе първа група Гран-при, което ще даде повече опит, повече мачове, повече шанс на още състезателки да влезем да играят на по-високо ниво. Едно обиграване, едно самочувствие, когато биеш по-сериозни отбори, ти дава вече шанс на вече на европейски, столни първенства, на самите квалификации, ако ще е да мислиш нещо по-сериозно, да ходиш и на Олимпиада. Но пак казвам, разковничето за мен е национален отбор. Влизаме в първа група на Гран-при. Миналата година го изпуснахме, бяхме домакини. Тази година пак имаме този шанс, пак сме домакини, да не успееме. Пожелавам късмет, стискам палци и късмет и на треньорите, целият колектив.
И стискаме ние палци, но кой ще бъде, хващам с думите сега е моментът. Кой ще бъде моментът на Марица тогава през следващия сезон? Къде гледаме ние? Момента на Марица? И първата ни цел е... Как да кажа? Първата ни цел е сега да си организираме отбор. В смисъл да може да... Аз казах, че идеята ни е да запазим основата, да запазим отбора и да надградиме с едно, две имена, три, колкото може да си позволиме. И за нас основната цел ще бъде, пак казвам, да се преборим да влезем в групите на Шампионска лига. Зависи от жребия, който ще бъде месо юни месец, кой отбор ще ни се падне. Се молиме на Господ да бъде някой по-преодолим. Имаме вече някакъв коефициент на трупа. Няма да бъдем, според мен, от най-отниско поставените. И да не се падне отбор, който имаме шанс да, така, да преодолеем. И пак казвам, тази година в Шампионска лига играха отбори, които даже излезнаха от първия кръг на Шампионска лига, които ние с тях играхме мачо и ги победихме. Така че имаме шанс да влезем, но пак трудно ще бъде. Но това не е първата цел. Вече другите цели се запазват, то е ясно за Бога. Ето и там. Да. Другите две. То е ясно. Добре. Благодаря ви. Пожелавам ви успех. Надявам се да се съберем тук, да си говорим след като влезете в групите на Шампионската лига. Отново. Това ще бъде. Мерси. Много успехи и все така напред.